Здравейте отново! Сега ще ви представя третата част от проекта Бити жилища по българските земи от праисторическата епоха до наши дни. Третата част се казва Бити жилища по време на Второто българско царство. Краят на Първото българско царство приключва след смъртта на цар Иван Владислав и с предаването на Охрид. За близо 2 века всички български земи попадат под византийска власт. Те са включени в византийската административна система. Битът на българите през този период е описан от пътешественика и географ Мохамед Ал-Идриси. Българският град е силно аграризиран с земеделие и скотовъдство, по образец на византийския град. Западат занаятите и занаятчийското производство. През този период жилищната архитектура в градовете се променя, тя издребнява по мащаб. Ако по време на Първото българско царство са използвали големи каменни блокове за направата на къщи и сгради, то по време на византийското владичество започнали да използват дребен ломен камък. Зидовете били с варов или глинен разтвор. За конструкция използвали дървени греди. В селата част от къщите били построени само с дървени греди и плет, измазан с глина. Може да видите на тези две снимки и ясно се откроява този ломен камък. Т.е. не се използва вече големи каменни блокове, а тези блокове са начупени на малки камъни, които са оформени в правилни форми. Бити жилища по време на Второто българско царство. Второто българско царство съществува от 1185 до 1396 година. Неговото начало поставят братята Асен и Петър. През периода на Второто българско царство България достига върховни постижения в областта на културата и строителството. Те са повлияни от Византия, но така също и от западноевропейското влияние, проникнало чрез династичните бракове на царе и велможи, чрез кръстоносните походи и по търговски път. Най-значителен културен център през този период става Търновската архитектурна, художествена и книжовна школа. Новата политическа ситуация променя обществената структура и утвърждава отново търговско-занаятчийското съсловие, което по време на византийското владичество изчезва. Започва строеж на нов тип градове, на високи и мъчно достъпни места с естествена защита. В градовете имало цитадели, това са центрове на светската и духовната власт. Присъства дворецът на владетеля, както и същинския град, разделен на квартали, основно обитаван от занаятчии и търговци. Жилищната архитектура е разнообразна и обогатена. Един такъв нов вид град, който е издигнат на мъжно достъпно място и има естествена защита, това е Царевец, който вие всички познавате и може да го видите тук на снимката. През този период в градовете започва строежът на големи двуетажни и триетажни къщи със сложен план. Заедно с съседните им прилежащи имения образували аристократични имения. В тези домове живеели болярите и знатните граждани, важни служители от държавната администрация или владетелите и неговите близки. Тези домове не се отличавали само по размер, но и по цветната си архитектура. Фасадите на аристократичните домове били украсени с различни цветове и шарки. Били декорирани с геометрични фигури и метална пластика. Втория етаж бил разчупен от нишки и ярки. Тези къщи били направени от мек варовик, червени тухли и дървени плоскости. Прозорците на болярските жилища били оформени с различни цветове стъкла. Бледозеленикави, сини, виолетови, жълти, червени и зелени. Връх в украсата били стъклата, в които се преплитали различни елементи, наподобяващи ковано желязо. Най-често разпространен елемент бил четирилистната детелина. За съжаление, от този период не са останали много сгради в българските земи. Тук на снимката отгоре може да видите Гложенския манастир, който е останал от 13 век. Както виждате, той е направен от
т.е. основата на манастира, на сградата, е направена с такъв ломен камък, а отгоре има дървена конструкция. Друг такъв пример е църквата Свети Стефан в Несебър. Тя също е направена с малък ломен камък. Отгоре има дървена конструкция и мисля, че на следващата снимка може да видите богата украса. Може да си представим, че такава е била и украсата на жилищата на болярите и аристократите по време на Второто българско царство. Ето това е детайл от декоративната украса на църквата Свети Димитър Солунски в Велико Търново. Както виждате, камъните са различни, с различни цветове, има богата украса. Тази църква от 13 век и по такъв начин са изглеждали и, пак казвам още веднъж, жилищата на аристократите през този период. На снимката отдясно виждате къща от 13 век в град Мелник. Пак виждате много добре новия тип строителство с този ломен малък камък. Най-забележителен от домовете на аристократите бил дворецът на търновските царе. Дворецът се е издигал на хълма Царевец. Дворцовият комплекс бил замислен и изграден като сложен ансамбъл от жилищни и сервизни помещения, които трябвало да осигурят удобен живот на царя и неговото семейство. В началния си вид сградата била издигната още при първите асеневци, а в последствие многократно била преустроявана. Дворцовите зали били украсени и с завеси от коприна и драпери от кадифе, подовете им били постлани с скъпи и изкусно изработени килими, а масите отрупани с ястия и напитки, сервирани в съдове от злато, сребро и богато украсена керамика. Много от стените на вътрешните помещения били изографисани с образи на царе и светии. Особено богато била изографисана тронната зала. Подовете на представителните и жилищните помещения били оформени грижливо и покрити с мозаични купчета от бял, светло-жълт и светло-розов мрамор, зелен серпантин и червен порфир. Мозайките изобразявали триъгълници, паралелепипеди и кръстове. Както виждате от лявата страна, това е картината на художника Васил Горанов на Царевец, а тази възстановка е направена от Владимир Димитров. Най-отгоре до църквата се вижда една сграда, която най-вероятно е била дворецът на владетела. По-надолу се намират жилищните сгради на аристократите, както и на занаятчийската прослойка, която се намира най-отдолу. За разлика от къщите в градовете, в селата живеели най-бедната прослойка от населението – селяните. Те продължавали да живеят в полукопани в земята землянки. Те били покрити с слама и тръстика. Състояли се само от едно помещение и с малка жилищна площ. Стените на землянките се изграждали от преплетени клони и измазани скал, които трудно спирали влагата и студа. Подът на землянките се правил от трамбована глина и се измазвал с пръст. Обзавеждането на домовете на простолюдието било много скромно. Тук влизали огнището, няколко глинени съда, миндер за спане, разположен в най-дългата част на землянката, т.е. това е един вид легло, няколко черги, кандило, рако за булжинския чиз и тъкачен стан. В най-студените зимни месеци и дни на годината хората вкарвали в своите жилища и работния добитък, за да го запазят и да се осигурят по-голяма топлина. В градовете бедняшките домове били скупчени доста нагъсто заради ограничената жилищна площ. В селата имало по-голямо пространство, но хората не спазвали никакъв план при техния строеж и разположение. Къщите били разхвърляни доста безразборно. Така в края на 14 век в България е изправена на прага на западноевропейския ренесанс.
макар и силно разпокъсана териториално. Вследствие на политически сепаратизъм, България е завладяна от османските нашественици, което спира за близо 5 века по-нататъчния и културен прогрес. А как се развива жилищното строителство през този период, когато няма културен прогрес и по време на Възраждането, ще се запознаем вече следващия път. А тук ви представям макети на няколко двореца, които при желание някои от децата могат да ги направят. Също могат да направят и къщи от този период, но аз мисля, че ще е интересно, ако някои направят и измислят някакви такива царски постройки. Могат да ги направят също от различни материали, преди всичко от картон, от може би стриопорт и друг по-дебел картон или хартия. Това беше за днеска и ще се включа отново с следващата част.